Здравейте! Днеска реших малко да направим поредица City Car Driving, да ме видите какъв съм луд шофьор, така че се абонирайте за моят канал, пишете коментари, споделете с приятели, да харесате клипа и нека започнем с играта. Така, днешната ни кола, която ще караме е Golf 2, както виждате ето го волана, скоростната, ръчната, километраж, дизел, ето тук радио без всичко, което има. Дай сега, че ви покажем и отвън каква е убава колицата, гледай. Олеле, синичка. Те каква гоф. Те това е. Чай да се върнем обратно. Дай да запалиме. Да, вдигано макс, ето. Дай са. Да не се лигаме тук. Чай са. Да пуснем ръчната, колание. Дай на първа. Чакай, рязко беше това. Малко днеска, че ви заведем по този път. На следващото поета ще бъде в друга карта. Днеска малко сме тук, понеже малко тествам с джойстика. Мисъл... Нали... Така, караме с колко? С 70. Дай четвърта. Добре, май сме наближаваме завой. Дай на втора. Ей сега. Айде, Де бре гумички. Спокойно бе. Чай се пай завой. Дай, че да видим наляво. Не, тук не ми дава. Дай на другото ляво. Така. На кой завой? Че да видим на... Дай на десно. Наляво. Чакай аз. Това беше излагация. Та кола за мен ме кефи. Честно казано, защото... Чай сега. Айде, че завиеме надесно. Пак рязко бе, я. Стига с това рязко бе. Чай, малко че и повозим. Да, я да видим тестване на състезание баш. Нека състезание, но да видим колко ще вдигнем на макс. Това е. Много обичаме така. Толкова обичам да вдигнем понякога. Дори при изпреварвания. Както и да е. 100 км. Стой. Добре, чакай, че ще се ударим после. Дай на втора част. Така. Сега да намериме. Добре. Телефнигач. Чакай бе, аз па я дай задам. Добре, това нищо. Така. Телефнигач. Опа, леко, леко, колички. Така, нека да паркираме тук. Следващата кола, която ще карам, е автоматик и е много хубава. Ще видите сега. Така, в момента виждате една хубава кола. Мерцедес. Значи ви покажем отзад каква е те хубава количка. Направо екстра. Така, нека да палиме. Така. Дай да пушким. Така.
Дай една задна. Забих, че такова автоматика. Чакай, леко, дай сега лека гаща давам. Чакай за начало да видим как е количката. Насладете се на моето шофиране. Да ме видите какъв съм шофьор. Мали! Чей, уле! Аз па защо пускам мигач? Така, те това какво е? Малин, те това е, пичове! Направо съм без коментар. Дай един лев мигач сега. Те това е, пичове. Какви са те спирачки, бе, я? Извинете за тази излагация. Гати. Много яка кола иначе. Гледай. Извинете за някои свагаци, просто те каква е колата. О, те гуми, като че ли не спират както трябва. Ама кар. Яваме колко километров ще издигнем. 100, 120, 140, дай 160. Добре, 150 става. Добри спирачки този път. Дай още една обиколка и да паркирам после. Да паркирам после. Гле, абе, та кола да не иска дрифтва, айде че и направим дрифтва. Гле, абе, та кола. Нищо. Извинете за излагацията още един път. Чай още една обиколка и завъртваме. Така. Те какво обо спиране. Айде да изгасиме. Това беше клипа, абонирайте се за канала, пишете в коментари, дайте паузи нагоре, споделете с приятели. Още един път извинявам се за излагаците в този клип, просто на колите малко нещо, спирачките, не знам, но карай. Абонирайте се за канала, както казах, да харесате клипчето, да коментирате, да споделяте с приятели. Ето вижте горе цък. И на двата клипа, ако искате да гледате предишния и сегашния цък. Така че до скоро и бай-бай!